споделихме в началото на годината. А те също само са пласирани на птиците, не ги произвеждат, къде са снабдявани с тях? Групата се снабдява в различни места в България, като има оперативни данни, че част от наркотичните вещества са влизали от страни от Европейския съюз към България и една от дейностите, които са искали да осъществят, е именно да бъдат трафикирани, изнесени от нашата страна в посока съседни на нас държави. Примерно. А тези тайници какво се представляват? Единият тайник е изградена малка дупка близо до дома на един от задържаните, както и един стар автомобил, който всъщност ключа за този автомобил се държи в лицето и когато имат клиент или трябва да вземат наркотични вещества от този тайник автомобил, който е паркиран на обществено място, се извършва сделката от този автомобил. Както казах, последните 3 месеца бяха извършени доста активни оперативно-издирвателни мероприятия и бих казал, денонощната работа на колегите от Бургас и Варна доведе до този успех, като според нас това вече е предмет на доказане в хода на досъдебното производство, че това сдружение е съпричастно и към други опити и извършване внос, трафик всъщност на наркотични вещества. Последно, те ли са внасяли наркотиците от другите от Европа, както казахте, или тук? Да се съмнят с тях. Те ли са ги? Това е въпрос на досъдебното производство и към момента не могат да се споделят тази информация. Има ли фентанил? Не. Ако имаш, ще да го обявим. Не, няма фентанил. Благодаря. Заповядайте при възможност на драго сърце. Да кажете малко повече за организатора на тази престъпна група, ако може също криминално проявен, колко години, къде точно влезли? Основният обект на разследването е от град Бургас. Той не е криминално проявен. Едно от задържаните лица е криминално проявено, другите две лица не са криминално проявени. И ако трябва да бъда съвсем коректен в изказа, следва да кажа, че от трите лица, на които са повдигнати и предявени обвинения, на които по-настоящем са задържани с взета мярка за неотклонение и задържане под стража, само едно е осъждано, като престъпната му деятелност, касаеща държането с цел разпространение и разпространението на наркотичните вещества, е извършена при условията на опасен рецидив, което ще рече да кажа, че това лице е с обременено съдебно минало. Другите две не са с такова. Вероятно ще бъде интересно за вас да узнаете, че освен обвинението на тримата лица, които отново повтарям, по-настоящем са задържани с мярка за неотклонение и задържане под стража, освен обвинението по 321 алинея 6, на лицата в различно съучастие са повдигнати обвинения за държане с цел разпространение и отделно за разпространение на високо рискови наркотични вещества. Тоест обвинение с правна квалификация по член 354а, алинея 2. За това обвинение предвиденото от закона наказание е лишаване от свобода от 5 до 15 години, като кумулативно с това законодателят е предвидил и глоба в размер от 20 000 до 100 000 лева. А по отношение престъпното сдружение, предвиденото от законодателя наказание е лишаване от свобода до 6 години. Колко годишно е било детето, което е използвано за паралелна сделка? Детето е на възраст 2 или 3 години, малко е. А то присъства ли на където се е предвижил с организатора, представя ли на размяната на наркотиците, варните? Било е в района на тази сделка, която се е състояла. Организатора дали Но пътува от Бургас до Варна, с жена си и съответно се разбира. Като е имал случаи, в които са превозват на